Уважаеми господин председател, уважаеми колеги, тъй като аз съм автора на оспорваните от президента предложения, трудно мога да бъда заподозрян, че съм бил в нечий джип и че премиера по някакъв начин ми е оказал влияние, за да ги внеса. Искам да започна с това, че идеята за внасяне на тези законодателни предложения е изцяло позитивна. Всъщност ние имаме проблем с възможността на хората законно да къмпингуват извън така категоризираните къмпинги и този проблем искаме да решим. Това е смисъл на това предложение, то е изцяло позитивно и това, че една част от така неправителствените организации решиха, че така ще открият в този закон враг, който да, по някакъв начин да оправдава съществуването, но е така по-скоро втора част от въпроса, отколкото основната. Истината е, че по този начин ние за първи път създаваме правила и регламенти по отношение на възможностите на хората да къмпингуват свободно. Защото няма нито един закон, в който да се съдържа разрешение да къмпингуваш чужда собственост, изобщо да обсебваш чужда собственост, да я замърсяваш, увреждаш и така нататък. Защото много се говори за отпадъците, малко се говори обаче за опасността от пожари. Има съставени няколко десетки такива протоколи в рамките само на една година, когато са проверявани така наречените дивокъмпингуващи. И тези пожари могат да причинят щети на природата, които са несъизмерими с, как да кажа, с свободното тълкуване на житейските правила на някого. Аз също се отнасям с уважение по принцип към президентската институция. Смятам обаче, че в случая имаме така едно не толкова тежко мотивирано вето, по-скоро обществено мотивирано с оглед на дебата. Да, дебата се случи. Случва се, включително и в момента в залата. И хубавото е, че всички говорим за това, че трябва да има правила и че те трябва да бъдат материализирани в закон и че трябва да има активни действия от страна на администрацията и в Народно събрание, за да се постигне крайния позитивен резултат, който в край на край ще е бил, твърдя категорично, цел на този закон. Не сме искали, т.е. аз понеже съм единствен вносител, не съм искал да лиша никой от никакво право, искам да създам правила и искам тези правила да бъдат в полза на българската природа и в полза на къмпингуващите. Всъщност идеята тези текстове изобщо да бъдат предложени на хора, които къмпингуват от години и които ме запознаха с проблема. И всъщност това е предложение на къмпингуващи. Не случайно една огромна част от тях ме приветстваха. Имаше включително от така наречените протестиращи хора, които ми споделиха, че изцяло подкрепят текстовете с някакви редакционни забележки, повечето от които се опитах да се образя в законодателната процедура. Няма причина да смятаме, че сме извън обхвата и целите на закона. Сега Министерството на туризма е написало нещо в така своята бланка, за да оправдае неповдигането на въпроса, но реално законодателната цел на основния закон беше не само да се така подобрят административните процедури, но той съдържаше и текстове за защита на дюните, т.е. за опазване на околната среда, каквито са и целите на моите законодателни предложения. Т.е. аз не смятам, че ние сме извън обхвата на законопроекта от първо четене по принцип. Смятам, че съвсем ясно е, че ние създаваме възможност за свободно къмпингуване и създаваме санкция за тези, които не спазват правилата за свободно къмпингуване и къмпингуват извън определените за това места. Т.е. закона изчерпателно описва какво е нарушението и какво се подлага на санкция. Единственото, което остава за наредата, всъщност е реда и начина за установяване на тези места, където ще се къмпингува свободно и съответните процедури за тяхното учредяване. Смятам, че това е коректно от гледна точка на законодателната процедура. Съдържа се в много закони и мисля, достатъчно отговорно подходихме, като натоварихме няколко министерства, тъй като наистина касае дейността на няколко министерства да се заемат с този проблем. Дали те ще се справят, аз гарантирам, че поне що се отнася от нашата комисия, ще има контрол в това отношение. Имаме проблеми понякога с наредбите, които министерствата трябва да издадат. Такъв имаме примерно с ЗУТ, където на практика имаме повече от 3 месеца забавяне. Отново две министерства, в този случай една комисия, става дума за КЕВР, трябваше да издадат подзаконови нормативни актове за така нареченото бързо присъединяване.
но те се бавят по определени причини. Събирахме специално заседание на комисия, викахме отговорните фактори, вече имаме проектите на редбите, макар и с закъснение. Същата ще бъде процедурата и от тук нататък. Категорично се съгласявам с колегите, които, както се казва, отвориха вратата за неправителствените организации в този дебат. Проблема всъщност на неслучването на законодателните предложения за закона за туризма 4 години е до голяма степен изключително разнопосочните виждания на неправителствените организации по отношение на текстовете, които трябваше да залегнат в закона. Затова ние преминахме към един по-прост начин за решаване на проблема. Кратка и точна рамка, която да създаде възможност за устройване на определени зони за къмпингуване, санкции за нарушителите, защото без санкции не може, но както всички колеги казаха, тези санкции ще започнат да се налагат едва когато зони за свободно къмпингуване има. Тоест година след влизане в сила на наредбата, което е един, смятам, наистина правилен реверанс към къмпинг-общността, няма как да започнем да наказваме въпреки така порочните факти, на които знаем за част от къмпингуващите, няма как да започнем да наказваме преди да създадем условия за това. В това отношение аз мисля, че Народното събрание има два пътя. Един е да подкрепи ветото на президента и да върне нещата в мъртвата точка. Пак след известно време някой народен представител ще прояви законодателна инициатива или нещо подобно. Пак ще има несъгласни и така в името на някакъв на някакво криво разбрано спокойствие в обществото ще жертваме вероятно и следващите законодателни предложения. Същевременно безобразията там, където ги има по Черноморието, ще продължават. Общините ще продължават да плащат за летуването на така оная част от къмпинг-общността, която не е достатъчно съвестна, и природата ще продължи да бъде заплашвана. Другия вариант е да потвърдиме нашия закон, да имаме една сериозна взискателност към министерствата, които са натварени да изготвят правилата за създаване на зоните за свободно къмпингуване, да продължим диалога с неправителствените организации, който аз смятам за важен, и в края на краищата след 6 месеца да имаме готови правила за създаването на тия зони, следейки процеса да гарантираме правата на българските граждани първо за ползване на този тип услуга, но същевременно да гарантираме опазването на околната среда, да гарантираме и правата на общините, които да могат да се грижат така вече оправомощени от закона за териториите, за които отговарят. В това отношение аз смятам, че нашата парламентарна група съвсем правилно ще подкрепи закона при новото му гласуване и ще продължим по процедурата, която дава единствено шанс тези вече доста сложни и обхватни обществени отношения да бъдат легитимно решени. Благодаря ви. Благодаря, уважаеми господин Веселинов. Реплики?